Отборът на Ботев Гълъбово спечели 3 точки срещу Добруджа. Още в началото на матча Георги Валев се контузи трайно, след като се сблъска с Спас Георгиев и счупи ръката си. Тази травма ще го изкара извън игра минимум за 30 дни. И двата отбора бяха равностойни на терена, но гълъбовци се умяха да реализират едно попадение чрез Георги Кирилов в 30-та минута на двубоя. През втората част Добруджа успяха да върнат едно попадение във вратата на гълъбовци и резултатът бе изравнен в 59-та минута. Последваха силни минути за домакините, след като изтърваха няколко положения. Отново Георги Кирилов бе най-съобразителен и в 70-та минута на мача донесе 3-те точки на Ботев Гълъбово. В следващия кръг отборът на Ботев ще бъде гост на Ботев Враца на 20 септември от 17 часа. До момента гълъбовци са на 8-ма позиция с актив от 10 точки.